Давай. Дай, дай. Тебе както те забравиха. Аз ли бях? Да, бе, на втория. Да, после е той. Значи, какво да кажа? Едва сме се уредили. Видео... Много ни е зле, значи. Но. Не мога така. Сега видяш имам. Кое си видял? Монитори. Имам монитори. Топ. Колко снима? Я поснимам. Това е трабанчетото го имат. Да, бе. И сега. Бягай, бягай, лошия герой съм аз. Ти не искам ти да си моя. Трябва да снимаме радиото снимай. Радиото. Снимай, че е на Веселина, бе. Така... Фокусира ли? Саша, когато има снимка, как е на Веселина? Няма фокусира, но тук пише Веселина. Ей, имаш рима. Давай. На всяка трябва да го има това. А, снимка ли? Чакай. Добре, изключваме този клип сега.